Yeah, it's full of knowledge. Hey, you wanna play that infinite? Yeah, learn is full of knowledge. Every lesson, every book, your eyes are on something new again. Develop your brain once you hear a click opens knowledge and success leads again. How much do you know? How much have you learned? What did you use to achieve this success? Здравей, аз съм Артур. Днеска ще учим за изкуственият интелект. Но най-главното, как се правят анимации с изкуствен интелект. Правенето на анимации вече не е толкова трудно, както преди. Много е лесно да създаваш собствени герои. В това обучение ще ви покажа как да си правите анимациите, как да създавате късометражни филми. И ако вложите малко повече труд, възможно е да си изкарвате доходите чрез правене на анимации. Преди да започнем обучението, ще ви покажа мои създадени проекти. Това е моят YouTube канал. Да започваме. Първото ще е аниме сериал Силата на Кевин. Готов ли си да те бия? Ще дам малко напред, да не ми стане скучно. Искам да ви покажа сцената с вълка. Какво искаш от мен? Успокой се, голямо куче! Елай ме хвани! Не е толкова трудно, но отнема доста време. Програмите се заплащат. Ако ги платите, ще ви е по-лесно. Аз винаги обръщам внимание на детайлите, като например да добавя българското знаме в тази сцена. Какво да правя? Взимайте го, той ще ни трябва, той е роден за това. Искам да ви покажа сцената с хеликоптера. Тук нататък си сам, Кевин. Бъди готов. Ти си се побъркал, Кевин. Какво правиш? Това нещо е прекалено опасно за тебе. Кевин, това си ти. Сега продължаваме с зомби апокалипсис. Днескашното видео ще... Това аниме ми отне да го направя няколко седмици. Ще ме убиеш ли? Може би. Ако аз не го направя, ти ще го направиш. Не знам, знаеш ли, обаче дебелите зомбита са най-опасни. Аз поне съм слаб и си имам фигурата. Красив съм си. Гадно е. В това аниме има супер много детайли. Изгледайте го и си направете анализ. Сега ще ви покажа сцената с самолета. Тук малко ми беше трудно да го направя, защото AI ни позволява човешки образи да падат от високо. Да не мислиш да правиш... Сега искам да ви покажа финала. Не го прави! Няма да позволя да умрете! Сега ще ви покажа кадрите малко по-набързо и почваме обучението. Да започваме. Сега ще ви покажа как се прави шоу. Това ще е доста интересно. Аз нито съм маймуна. Сега следва късометражният филм. Да видим как съм се справил. Дейвид. О, ти мръсно. Сега Дейвид ли ти станах? Успокой се, моля те. Вече е късно.
Аз не съм виновен за нищо, нали така? И той е скинволкър, не! Остави го! Добре ли си, Дейвид? Много си разсеян днеска. Дейвид, какво ти става? Дай по-добре да приключваме. Да започваме с обучението. След като анализирахме кое как трябва да бъде, вече може да започваме. Тук трябва да има... Създай го този кадър да е реалистичен. Не променяй детайлите. Детайлите да си останат. И ще изчакаме. След като изтеглите изображението, ще го търсите тук. Намирате, поставяте и пишете какво искате героят ви да прави. Например, създай човекът да върви напред. Това можете да напишете. И кадърът да се приближава. И го стартирате за обработка. И вижте какъв е резултатът. Бам! Също така можете да създавате анимационните герои като истински хора. Например, Дафи Дак. Или пък това. Но ако питате мен, на мен ми харесва по-скоро това. Сега да видим AI колко е страшен. Това беше. Дано ви е харесало. До нови срещи! Yo, learn. It's full of knowledge, every lesson, every book. Your eyes are on something new again. Develop your brain once you hear a click opens knowledge and success leaves again.